Здравейте, приятели, от коледната работилница на IF. В днешния епизод ще разберете как да си изработите тази коледна снежинка. Останете до края на видеото, за да разберете какво ще ви бъде необходимо от онлайн магазина на M-Art. А междувременно, не забравяйте се абонирате с камбанката, за да не изпускате нищо от новите ни творчески коледни видеа. Абонирайте се и за TikTok, и за Instagram. Линк към тях ще откриете долу в описанието. А сега да започваме. Необходимите материали от онлайн магазина на M-Art за днешния епизод са: ето тази микропореста гума, която е с сив брокат. Ето така изглежда. Ще ви трябват бамбукови пръчици. В случая аз съм избрала 250 на 3 мм. Една химикалка, линия, с която да разграфим. Ще ви трябват едни клещи, резачки, разбира се, за да можем да отрежем крачетата на нашите клечки. Пистолета с горещ силикон. И ножичка! А сега да се захващаме за работа. Първо, приятели, съм си разграфила микропорестата гума на сектори, като в тази част ми е 2,5 см, на дължина ми е 20 см. Започваме да режем лентичките. След като сме си нарязали лентичките, започваме да им правим реснички в долната част, като режем не до края, оставяме си така да има няколко милиметра в горната част. След като сме си нарязали лентичките на реснички, си приготвяме 8 бамбукови пръчки, като ще им резнем острата част с клещите. След което сме си пуснали горещия силикон да загрява и започваме първоначално с навиването на една от ресничките. Я навиваме на спирала. Слагаме малко горещ силикон и продължаваме да навиваме. Повтаряме същата процедура с още едно. От тази страна го притискаме навътре или разгръщаме ресните. След което се захващаме с шишчетата и започваме да навиваме ресните на тях. И така, приятели, след като сме си направили своите иглички от бамбукови клечки, започваме съединяването на нашата звезда, като обръщаме надолу с ресничките, първоначалните ни спирали. Те ще са ни основата. В случая ще трябва още малко да подрежем бамбуковите клечки, затова виждате, измервам колко горе-долу на това ниво. И другите клечки сега ще бъдат отрязани. След което преминаваме към залепянето, като ще залепим 4 иглички тук и 4 иглички тук. След това ще видите какво ще правим. Поставяме хубаво горещ силикон по дължината на бамбуковата клечка и залепяме. Повтаряме същата процедура с останалите иглички. След което идва частта, в която трябва да ги съединим и ще ги, ето така, напряко. Както е на кръст, ще сложим в
противоположната посока, за да може да пуснем и от тази страна иглички. Сега слагаме доста доволно количество горещ силикон. Колкото повече, толкова повече, казва Мечо Пух, знаете поговорката. Прикрепяме добре и стискаме около една минутка, за да може да залепнат добре и да сме сигурни, че е здраво. След като вече сме залепили снежинката, по желание можете да си добавите едно бяло конче, което всъщност да играе ролята за закачане. Аз ще си сложа в случая. Можете допълнително да си разрощите центъра. И ето по този начин вече имаме готова снежинка за закачане. Благодаря, че гледахте целия ни епизод. Абонирайте се за канала с камбанката, последете ни в TikTok и в Instagram. Линк към тях ще откриете долу в описанието. А от мен до скоро и весели празници!